В началото, когато говорим за началото в България, това беше 73-4 година, нямаше от кого да човек да приеме прекия контакт. Просто защото такива композитори в България нямаше. По света, разбира се, има по това време доста известни изпълнители и то в областта на сериозната електронна музика. Ако трябва да кажа от кого съм се учил в тази област, значи това са предимно плочи, записи, литература, много литература, теоретично изследване на целия този процес и много експерименти. Студиото в Българското национално радио, което току-що беше създадено, имаше за цел именно да създава една продукция, която да се използва за радиоизлъчване, но наред с това в това студио са работили много композитори, български композитори, които, на които аз им бях учител, така да се каже, защото аз първи и денонощно се занимавах с тази нова материя, която беше никому непозната у тези години. Една доста така приятна дейност, защото да си изследовател на нещо ново, което никой не познава, това е много, бих казал, и плодотворна така дейност, която в последствие си оценява, но учителите ми липсваха на мен лично. Липсваха ми учителите. Имах така контакти с други студия, ходих на доста специализации, каквото тогава можеше да се уреди. И по този начин си създавах една собствена теория за мене, която, разбира се, теория и практиката доказаха, че съм много близко до това, което в света се прави. Нека да не забравяме, че по това време нямаше критерии за тази музика. Едва ли не българският вариант на електронната музика трябваше да бъде създаван в България със съответните критерии и в последствие една традиция, която, както всичко така у нас, малко така, традицията винаги остава на страна. Тоест, бързо се забравят нещата, които са в един историческо-хронологичен ред, които са създадени. Но аз съм доста, така бих казал, упорит в това отношение. Не си оставям и моите неща, и нещата на колегите, които сме създали. Не ги оставяме, така да се каже, в забвение, напротив. Постоянно излизат на дискове или постоянно се предлагат на различни фестивали, световни, разбира се, или най-различни форми, под които се искам да запазя тази традиция. Разбира се, последователите, доколкото има такива, също се стремиме да направим нещо, което да, което да се знае, че в България електронната музика не е от днеска. Тя не е от вчера, тя е от 30 години вече. В този смисъл, един фестивал, който е много така полезен за нашата общественост, е фестивала Вселената на компютърната музика. Той се провежда всяка година. Аз съм главният инициатор и в този смисъл и в България, и в света вече има информация за този фестивал. Много и най-различни форми. Много и най-различни форми, в които един творец се стреми да даде необходимото и достойно място на това, което прави. Не бих искал на последно място да спомена за специалността, която създадохме преди 7-8 години в Нов български университет. Това е специалността компютърно музициране, където вече с академично ниво, на академично ниво и с академични похвати с моите колеги преподаватели, ние преподаваме компютърна музика такава, каквато трябва да бъде. Има доста студенти, има много голям интерес. Хората се интересуват. Въпрос на личен подход и индивидуална програма към всеки студент, така че от студента да се вземе това, което е ценно, това, което той го има като заложби, за да може да развие себе си като творец.